Община Шумен въведе строг контрол за депонирането на строителни отпадъци от домакинствата. На обособената площадка в района на тежкия полк дежури денонощна охрана, а достъпът е контролиран. Изготвихме инструкция за функциониране на терена за строителни отпадъци и списък с строителните отпадъци, които можем да приемем. Достъпът става през портала, спират автомобилите, единствено само се приемат отпадъци от бита, от ремонтните дейности на физически лица от бита до един кубик. Проверява се дали отпадъка отговаря на списъка, който можем да приемаме. Уразмерява се, защото е до един кубик. И след това се стига до контейнерите и се изсипват вътре строителните отпадъци. Проверката отнема само няколко минути, а с новите правила се ограничава възможността за безразборно изхвърляне на всякакъв вид отпадъци. По-добре, има повече, по-голям контрол и има ред. Най-вече има ред. То се показва. Контейнерите са празни, може да си спиш чувалите. Не е да зачудиш къде ги хвърлиш. На терена, който беше основно почистен, са поставени 6 нови контейнера с вместимост 5 кубика и половина. Специализираните съдове са закупени от община Шумен и заменят досега ползваните контейнери на фирма РТК. Площадката за строителни отпадъци работи от понеделник до петък от 8:30 до 17 часа.